Здравейте хора, аз съм Dark Master BG и днес ка играем Brawl Hala! Така хора, ще изиграем 2-3 игри, защото на мен не ми си играе, късно е, този клип ще бъде показан и Така, в предишния ми клип на Dark Master BG ви казах, че ще има съм пуснал един клип, който утре ще пак ще направим още един клип, който ще ходим в Мега Мол и ще запознаем, ще се снимаме с The Clashers. Така, това ще играем на експеримент. Казвам ги, ще бъдат само две игри, ще не повече. Ще ми е късно, направи двата клипа, дори не беше на живо, защото не знае как се правиш още. Още се учи как да играя. Как да снимам на PlayStation. И добре, че сега се научих. Ще има понякога клипове на PlayStation. Смятам да почва дори поредица. Но хво. Аз минах тая. Кажи го. Аз започнах това. Започнах. В смисъл, довърших Tomb Raider и се чуда какво да започна. На каква игра да започна поредица. Това ми е чудното. Хора, ако ме чувате, ще се радвам. Ако не, ще трябва да намеря PlayStation слушалките, защото аз сега говоря с един обикновен за телефон. Защото не си намирам това. Добре, то не може да се предаде, бе. Как не мога да би толкова мазно? Изгуби си бомбичката, майка. Така ли? Хора, аз съм си го купил много пари, 5-4 секунди подих толкова. Не, точно са по толкова. Е, вече за скинове имат това, но скиновете ми струват пари. Това, например, е това с любовта. Не знам как беше. Тети Вернатин, да. И Brawl Hala е апдейтната, както гледам. И аз ще умра. Защото съм слабак. Не съм играл доста време на PlayStation си. Например, сега довърших Tomb Raider Definitive Edition. Не можах да снимам на него. Защото не съм. Не ми се е налагал. Как сега се сещам, че мога да снимам на PlayStation. Какво друго мога да ви кажа? Пресете клипа. Добре, добре, как мога да удари, бе? Аз трябваше да съм те ударил отдавна. Добре, карай, умрях. Това съм, знам. Това съм на GG. Или то. Сега ще играме. Не, сега ще играме. Едно. Къстъмче. Ето, тука. И кихнахме.
Просто така. И сега ще играем. И нека започваме. Не ми се плаща за валентински скин. Просто ще играем. И това ще ми е последната игра. О, в нова. Новия мап. Китайски. What the fuck? Кой това е? What the fuck? Ей! И са тия нинджи тука, писмения. Да. Тъж бегане. Фак. О, това ще е неочаквано. Тая игра мисля, че ще я победим. Да, победам. И хора, това беше от мене. Аз бях Dark Master BG. Освете на палче нагоре. Дайте един коментар отгоре. И ще видим следващия клип. Чао!